Какво става, хора? Аз съм Модака и днес ще ви покажа как да се направите кола на МТА, но не каква да е кола, а кола за дрифт. Ето такава. Ой, какво става тук? Да, правите следното. Само да се изключа. О, къде чуваш? Нали, цъкате F1, поне при мен е така, Create, и си вземате Турисимо. Нали, влизате в колата, натискате B и това си го правите на 160, това на 514.4, опс, това пак не мина, 160, окей. 514.4, тук си го стейте, тук си го стейте и тук си го правите на дизел. Това ще сейфвам колата. И ето. Опс. Малко отраскахме. Ето, ще засиляме. Тук съм избрал подходящо място. Там да не се блъсна някъде. Но ако искате да ви е по-бърза, притеснявайте се, че ви е много бавно. Да не съм си помнила. Не, спокойно. Тази я блъскате и нали, цъкате пак бъз. Опс. И тук трябва да ви е на 1000, тук на 514.4 и дизел. Оп. Това е по-добрият вариант. Всъщност, ако искате по-добрият вариант, ще е тук да си е на 4. Всъщност, не. Тук трябва да е на 504. Опс. Значи, тук трябва да е на 514.4, тук трябва да си е на 1000 и тук си е на дизел. Б и колата става много бърза. Само да я репълня. По-добре не си слагайте нитро на такава кола. Но малко трудно се управлява. Ето, виждате. Вау! What? Даже и на задна е бърза, може да видите. Ако мога да кажа. Ой! Моля те, не изгаряй. Както казах, е супер бърза. Да виж само за какво става дума. Охо. Казах. Това бях аз, Модака. Ако някой иска да играем двамата, нали, заедно МТА, да пише, или с някой негов приятел, да пише в коментарите. Надявам се да съм ви бил полезен, ако играете с дрифт точки. И това... моля те... Да, аз бях Модака и чао. И до скоро.